Здравейте, прекрасни хора! Ще потърсим днес отговори на един много фундаментален въпрос. Как да се защитиш от чуждата негативна енергия? Така или иначе всеки един от нас общува с безкрайно много хора в ежедневието си. Някои от тези хора, още когато срещнеш, независимо дали познаваш от дълго време или се запознаваш в момента, като че ли твоето енергийно тяло разпознава по един различен начин. Има едни такива хора, които в момента, в който срещнеш, усещаш една топлина, усещаш една добронамереност, която лъха от тях, усещаш една много приятна енергия, която по-скоро те зарежда, повдига духа ти, настроението ти, начина по който се чувстваш, отколкото обратното. Обаче всеки един от нас е имал и другия досег. Досег с хора, времето след което си прекарал с тях, буквално се чувстваш като изцеден лимон. Буквално се чувстваш като един изтискан парцал, като човек, който няма енергия вече да продължи да се заема със своите собствени неща. Така че смятам, че тази тема е изключително важна, защото наистина много е важно да се научим да съхраняваме себе си. Това, което на първо място бих искала да ти кажа. Как да се защитиш от чуждите негативни влияния и въздействия? Ти можеш да приемеш чуждите негативни влияния и въздействия единствено и само през негативната емоция. Тоест, всеки път, когато ти влезеш в негативна емоция, всеки път, когато влезеш в идеята да обвиняваш, да се самосъжаляваш, да се гневиш, само тогава можеш да допуснеш тези негативни влияния да влязат в теб. Фундаментално нещо е, че колкото повече си уморен, колкото повече си недоспал, колкото повече не си се погрижил за себе си, колкото повече си гладен, толкова повече тези хора със своите отровни влияния ти въздействат. Така че основното нещо е винаги да се грижиш за себе си, да бъдеш в добра кондиция на духа, да имаш усещането, че наистина имаш сила и енергия, защото колкото повече твоята сила и енергия са намалели вследствие на недоспиването, вследствие на недобрия сън, който си имал, вследствие на преумората, вследствие на това, че не си имал време да се погрижи за себе си, енергията започва да пада. Когато енергията започва да пада, ти започваш да взимаш емоционално всичките тези негативни въздействия. В момента, в който ти участваш с твоята негативна емоция, те вече са ти повлияли. Така че, на първо място е много важно да си дадеш сметка кои са хората, които допускаш в живота си и какво тези хора привнасят в твоя живот. Така както внимаваме кой допускаме в дома си, така е много важно да внимаваме какви хора допускаме в живота си. Дали хората, които са близо до теб, предимно са хората, които просят съчувствие, съжаление и винаги и единствено само те занимават със своите си неща и тези неща по правило винаги са не много приятни. И като че ли на теб винаги в едно такова взаимодействие с такъв човек, винаги ти се налага да бъдеш успокояващия човек. Човека, който дава насърчение, човека, който съжалява, човека, който подкрепя, което е прекрасно. Прекрасно е да подкрепиш хората, които са близо до теб. Но дали това не се случва абсолютно всеки път и дали ти самия имаш възможност да разкажеш как се чувстваш ти? Дали ти самия, когато си тръгнеш от взаимодействие с такъв човек, се чувстваш долу, чувстваш се изтощен, чувстваш се изхабен емоционално или се чувстваш добре? Това е много важен въпрос, който трябва да си зададем. Така както не бихме пуснали никой в дома ни, който да дойде в дома ни и да изсипа една торба с буклук вътре в него. Така не би трябвало да допускаме всеки път. Отново искам да направя това разграничение. Това не означава, че не трябва да утешаваш близките си хора, да
и слушаш това, което имат да ти споделят, понякога да ги утешиш, понякога да ги прегърнеш, да ги насърчиш. Говорим за една непрекъсната поредица, за една тенденция. И всеки път след такава среща, ти си тръгваш буквално превит от буклука и от товара на буклука, който другия е сипал върху теб. Обикновено другия човек винаги след такава среща си казва: о, беше ми толкова приятно, че се видях с теб. Сега се чувствам много по-добре. Искам да се видим отново. Ама разбира се, че другия човек иска да се видите отново, защото той така хубаво е изсмукал твоите сили, дори малкото понякога, които са ти останали, че всъщност ти си тръгваш превит, уморен, скапан, а той си тръгва пълен с енергия, зареден и чакащ да срещне следващата си жертва. Много важно е в такива моменти да се научиш да казваш не, да се научиш да казваш стоп, да се научиш да поставиш някакви нежни граници. Ти ще определиш точно какви, в зависимост от това какъв е човека. Но имай предвид, че такива хора безкрайно много ти влияят със своята негативна енергия, със своя вечен негативизъм. И много често след такива срещи ти си обещаваш следващия път или ти да не се въвличаш емоционално в това, или просто да направиш срещата по-кратка или въобще да не я осъществиш. Обаче следващия път ти повтаряш отново и отново същото нещо. Така че е много важно в такъв момент да прецениш кои са хората, които да допускаш в дома ти, в твоя вътрешен свят, в твоето съкровено пространство. Много важно е да прецениш кои са истински стойностните хора в живота ти. Не тези хора, които винаги и само идват да ти се оплачат и никога дори не се сещат да попитат как си ти. Има такива хора много, знам, че е така. Много важно е също така да поемеш отговорност. След като, нека да погледнем цялата тази ситуация и от още една друга гледна точка. След като този човек е дошъл в живота ти, след като този човек отново и отново идва в живота ти, би следвало да си го поканил по някакъв начин с твоите мисли, чувства и вярвания. Добре е да потърсиш и в себе си. Не, разбира се, с онази отровна енергия на стрелите, които насочваш към себе си и буквално самобичуваш и самолинчуваш себе си, а по-скоро да се запиташ: защо този човек отново и отново идва в живота ми? За да се случи подобно нещо, тъй като аз знам, че подобното привлича подобно, онова, което излъчвам, е онова, което привличам в живота си. Онова, което излъчвам, е онова, което привличам в живота си. С какво аз привличам този човек отново и отново в живота ми? С какво аз привличам отново и отново подобно отношение в живота си? Да поемеш отговорност и да потърсиш една част от тези неща вътре в теб. Да осъзнаеш, че има нещичко, което привлича този негативизъм в живота ти. Има нещичко в тебе, което има да научи някакъв урок от този човек, който отново и отново идва и изсипва буклука върху теб. Идва и изсипва буклука в твоето вътрешно пространство. За да се случи това, има някаква причина. И ако ти, разбира се, паралелно с това, че започнеш малко по малко да поставяш границата, малко по малко да сменяш посоката на разговора, започнеш в същото време да осъзнаваш с какво е това в теб, което всъщност привлича всичко това, което се случва отново и отново. Ето това са два компонента, с които малко по малко, когато те започнат да кликват и да напасват, малко по малко ще усетиш как тези хора започват или идвайки в твоя дом, идвайки в твоето енергийно поле, те вече са различни, те вече са сменили своето отношение и нещата, които разказват, споделят и онова, което просят като внимание и енергия от теб. И много често ще осъзнаеш, че тогава хората ще започнат да взимат, но и да ти връщат енергия. Да имат нужда от подкрепа, но и да ти връщат подкрепа, което вече е една съвсем различна форма на комуникация. Така че, за да
спреш да привличаш, за да спреш да поемаш върху себе си негативната енергия, са много важни тези два компонента. От една страна, ти да започнеш да поставяш леки граници. Ти си човека, който има право да поставя леки, нежни граници. Просто с едно не. Ти си човека обаче, който трябва да потърси и в себе си. С какво аз съм привлякал подобно взаимоотношение? С какво съм излучил от себе си, което е привлякло точно тази енергия обратно към мен? Има и още един компонент. Като че ли много често ни се иска всички хора в живота ни да разбират онова, което правим. И като че ли ние непрекъснато имаме потребност и нужда да обясняваме. Да обясняваме за начина, по който живеем, да обясняваме за пътя, по който вървим, да обясняваме за изборите, които взимаме в живота си. Целият този обяснителен режим, цялото това желание всички да разбират онова, което правим, всички да са съгласни с това, което правим, това краде много енергия. Всеки път, когато започнеш да се обясняваш, ти по невидим начин изчерпваш огромни енергийни ресурси от себе си. Защото много често човека, на който искаш да обясниш, е в съвсем друга частота на вибрацията и ти всъщност срещаш една огромна стена. И се случва така, че ти изливаш огромни потоци от обяснителна енергия, които не само, че не помагат на другия да те разбере, но след това ти се чувстваш безкрайно изразходван, безкрайно изчерпан. Не е нужно да даваш обяснения. Не е нужно непрекъснато да си в обяснителен режим, защо живееш живота си по един или по друг начин. Ти имаш правото да живееш живота си точно по начина, по който на теб ти харесва. И когато започнеш все повече да стъпваш върху себе си и все по-малко да имаш нужда от това да бъдеш одобрен от другите, когато все по-малко започнеш да търсиш одобрение и непременно да се обясняваш така, че да получиш това одобрение, ще видиш колко много ще започнеш да съхраняваш твоята енергия. Отново ще те върна на това, което ти казах в самото начало. Колкото повече ти си в нискочастотния регистър, колкото по-малко се грижи за себе си, колкото по-ниска е твоя праг на енергийна вместимост в момента, толкова повече ти си под влияние на всички негативни хора, фактори и енергии, които идват към теб. Понякога реагираш много по-емоционално на малки неща, не защото обикновено би реагирал така, само защото си изтощен до крайен предел, само защото си недоспал, само защото не ти е достигнал качествен сън. Грижи се за това да бъдеш в кондиция. Излизай по-често сред природата. Общувай с природата. Тя е едно истинско зарядно за всеки един от нас. Природата по най-добрия начин зарежда нашите батерии. Дишай! Дишането възстановява енергийния баланс в тялото. То прави истински чудеса с човека. Медитирай. Медитацията е най-добрият начин от една страна да имаш добър сън, от друга страна да бъдеш в хармония със себе си. Медитацията, 20 минути медитация, се равняват на 4 часа здрав, истински дълбок сън. Медитацията по изключително лек начин наваксва съня. Грижи се за теб, грижи се за твоите мисли, за това, което допускаш в живота си. И ще видиш как малко по малко, малки стъпчици, с които просто да си лягаш един час по-рано или с половин час по-рано, този половин или един час, когато се натрупа в седмицата, всъщност ще се превърне в един огромен акумулатор, от който ти ще можеш да черпиш енергия. Половин час по-малко преди лягане в социалните мрежи, например, ще ти помогне да имаш много по-пълноценен и много по-качествен сън. Така че малките неща
са тези, които поддържат вибрацията ти във високочастотния регистър. Когато ти си в кондиция, когато ти си силно, когато ти си силен енергийно, когато ти се чувстваш стабилен енергийно, тогава всички тези влияния ще бъдат минимализирани до съвсем малки октави. Така че грижи се за теб. Това е фундамента. Да полагаш малки грижи ежедневно. Тогава ще видиш как ще бъдеш все по-устойчив на тези външни негативни влияния. Все по-лесно ще успяваш да поставяш граници. Все по-лесно ще успяваш да казваш не. Все по-лесно ще ти се получава да пренасочваш разговора от негативен, оплакващ се, мрънкащ, ревящ разговор към разговор, който всъщност е полезен и за двамата, които взаимодействат помежду си. Много важно е да започнеш да си създаваш такива леки грижи за самия теб, които да ти помагат истински да минаваш през деня си и да оставаш във високочастотния регистър. Това са малки неща, малки стъпчици, които можеш да правиш всеки ден. И отново ще ти напомня нещо изключително важно. Негативните хора, онези, които много често зареждаш, онези, за които ти си един истински акумулатор, онези, за които ти си се превърнал в зарядно устройство и те имат нужда да ги зареждаш всеки ден, всеки час, непрекъснато имат нужда да комуникират с тебе, непрекъснато имат нужда да бъдат в своята компания. Тези хора, ти ги зареждаш енергийно, но ти влизаш под влияние на тяхната негативна енергия, само когато влезеш емоционално в това. Само когато се подадеш на гнева, яда, възмущението, само тогава ти можеш да почерпиш от тяхната негативна енергия. До момента, в който оставаш изравнен, до момента, в който оставаш неутрален, до момента, в който си в твоя център, тези негативни влияния почти няма, те ще минават покрай теб, но те няма да ти влияят. Така че помисли върху всички тези неща, защото те са много важна част от твоето здраве, защото те са изключително ключова част от твоето енергийно здраве, от твоето физическо здраве. Следващия път, в следващия ни лайф, очаквай го, ще ти дам техника. Техника, с която да си правиш защита преди да излезеш от дома си. Техника, с която да можеш да защитиш себе си, енергията си, тялото си, мислите си от такива външни енергийни влияния. Особено когато се намираш в такава силно враждебна среда, сред хора, които излъчват много-много силен негативизъм. До тогава, до следващия ни лайф, помисли върху всички тези неща, за които поговорихме днес, защото те са много ключови и осъзнаването на всяко едно от тях ще ти помогне да започнеш да градираш своята енергия, все повече да разбираш процесите, в които ние всички хора сме на принципа на скачените съдове. Този, който има повече, прелива към този, който има по-малко. Този, който има по-малко, има нужда да почерпи от този, който има повече. Помисли върху всички тези неща и живей един магичен, вълшебен, много меден ден. Остани в високочастотната енергия, остани в твоя център. Аз съм уверена, че ще бъдеш в центъра си през целия ден, особено ако си започнал деня с медитация. И ти напомням, че когато все повече, стъпка по стъпка, започнеш да осъзнаваш тези процеси, започнеш да се грижиш за теб, за твоята енергия, за съня ти, за почивката ти, за качеството на почивката и въобще това да я има. Медитацията е най-съвършената форма на почивка, която съм открила аз. Естествено, има сигурно много други. Открий тази, която работи за теб, но е много важно да следваш цикъла на знам, че работиш здраво, знам, че правиш толкова много неща в ежедневието, знам, че се грижи за толкова много хора, но е много важно цикъла от грижа за другите, от това да разбереш другите, да ги обгрижиш, да ги утешиш,
да имаш и цикъл, в който да се погрижиш за самия теб, да дадеш на себе си енергия, да обгрижиш себе си, да осъзнаеш и своите собствени потребности. Много е важно редуването на тези два цикъла, преливането на онзи цикъл, в който се грижиш за другите навън и след това имаш време да се погрижиш поне мъничко и за себе си и за твой вътрешен свят. Тогава живота, мога да ти го гарантирам, ще става все по-прекрасен. Вълшебен ден, скоро!